Здравейте! Продължаваме с темата Life for Now Moments на PepsiCo и трябва да отбележим способността за публикуване на вярно и надежно съдържание или експертиза и намерението за публикуване на честно съдържание, което наричаме надежност, и това, че те са важни за ефективността, а автентичността чрез създаване и публикуване на съдържание, което съответства на истинската същност, е важен компонент на успеха на инфлуенсерите. Социалните инфлуенсери са склонни да се възползват от цялостно по-високо възприемане на автентичността в техните комуникации и публикации. Те включват блогъри, влогъри, твитъри, инстаграмъри, журналисти, знаменитости и хора, които са високо ценени в социалните кръгове, на пазарите или индустриите. Следователно, социалните инфлуенсери са уважавани модели за подражание, които създават последователи, като публикуват често, за да представят своето ежедневие в социалните платформи, като култивират своя опит в определени нишови области, например мода, красота, технологии. Дженър от своя страна е американски модел, медийна и светска личност, чието име не се обвързва пряко с тематиката на клип. Източници, близки до процеса, твърдят, че тя не е имала отношение към разработването на неговото съдържание. Това е една от основните грешки, допуснати от страна на Дженър според коментари на статия на Deep Patel за Forbes. Един инфлуенсър изгражда своята фен база благодарение на съдържанието, като споделя на тяхната лична история това, което ги прави атрактивни за техните последователи. Договарянето на участие в масирана рекламна кампания от страна на инфлуенсър, който не е лично ангажиран с историята, която брендът се стреми да представи, е грешка и на двете страни – на инфлуенсъра, който поема ангажимента, и на компанията, която не отчита важността на нейния главен герой. Тук забелязваме и поредното несъответствие. Изборът на богата бяла жена – супермодел за централна роля в клип, който иначе се стреми да представи расово и етническо многообразие. Това води единствено до подчертаване на пропастта, която рекламата се опитва да преодолее, добавя Пател. PepsiCo по-скоро щеше да постигне по-голям успех, ако беше се придържала към съществуващи имидж и фен база на Дженър и оригиналната концепция на маркетинговата компания Life for Now от 2012 година, основаваща се на поп-културата. Следва да приведем някои аргументи относно начина, по който рекламата бива възприета от масовата аудитория, конкретно от целевия сегмент, и какво отражение има това върху намерението за покупка и възприятието на бранда. Както вече споменахме, целевият сегмент е дефиниран като поколението на милениалите в повечето анализи и медийни източници по темата. Това ще рече младежите, родени в периода 81-96 година според Pew Research Center. Според YouGov Brand Index, 9 месеца след излъчването на рекламния клип, PepsiCo преживява едни от най-низките нива на позитивно възприятие за бранда през последните 8 години. В рамките на проучването, младежи на възраст 18-34 години, живеещи в САЩ, отговарят на въпрос: ако сте чули нещо по адрес на бранда през последните 2 седмици по новините или от уста на уста, негативно или позитивно беше то. Проучването засяга периода януари 2009 – април 2018, приблизително една година след излъчване на рекламата. Друг ключов индикатор, който преживява спад и остава на рекордно ниско ниво, и който определя за потенциалните приходи от продажби с намерението за покупка, показва отново изследването в същата възрастова група. В периода януари 2014-април 2018 този показател спада от 33 на 23%. По-конкретно, от началото на април 2017, когато е излъчена рекламата, до средата на юли 2017 този индикатор преживява спад от 3%. 27% в началото и 24% в края на периода. След кратко повишение през ноември 2017 индикаторът отново пада надолу до 23%, което е най-ниското му равнище от 2015 до 2018 година. PepsiCo изтегля рекламата и отправя публично извинение в рамките на по-малко 48 часа след първото излъчване на 4 април 2017 година. Излъчването на рекламата води до увеличение на броя
на споменаването на името на бранда Пепси в социалните мрежи от над 7300% в периода от 3 до 4 април до над 427 000 споменавания във Facebook, Instagram и Twitter на 4 април и още 1,25 милиона споменавания на следващия ден. Изследването на потребителските нагласи в краткия период след излъчване на рекламата показва, че тя е посрещната негативно. Отношението на потребителите е категоризирано като негативно в 50,3% от случаите на споменаване на 4 април, като този процент се увеличава до 58,6% на следващия ден. Повечето потребители на социални мрежи характеризират съдържанието на рекламата като tone deaf, поява на безчувственост или липса на възприятие и изразяват недоумение от факта, че рекламата изобщо е била замислена или излъчена. Общественото негодование основно е причинено от омалуважаването на движението Black Lives Matter и експлоатирането на социални движения за постигане на комерциални цели. Co-Metric Media Analytics провежда друго изследване, обхващащо периода 4 до 7 април 2017 година и покриващо съдържанието на 410 публикации в социални и традиционни медии. Агенцията провежда качествен анализ на съдържанието, за да определи как обществената реакция към рекламата въздейства върху възприятието на бранда Pepsi и какъв е резултатът от отговора на PepsiCo. Докладът установява, че рекламата предизвиква критичен отзвук в социалните медии и широк отговор от страна на известни личности, телевизионни водещи активисти за граждански права. Един от най-авторитетните коментари на кампанията идва от дъщерята на Мартин Лутър Кинг, Бърнис, която иронично заклеймява силата на Пепси в контекста на афроамериканското движение за граждански права. Според доклада на Co-Metric, 63% от споменаванията на рекламната кампания на PepsiCo показват негативно отношение, докато тя е положително възприета едва от 1% от наблюдателите. Изследването също така посочва, че при споменаването на кампанията често пряко се сравнява с I'd Like to Buy the World of Coke на Coca-Cola, която от своя страна е посрещната с голямо одобрение или заедно с други провалили се рекламни кампании като White Purity на Nivea. Без съмнение, можем да заключим, че когато една рекламна кампания води до обратен нацеления ефект и увеличава популярността на одобрението на един от най-големите конкуренти на бранда, то тя е безуспешна. Друг значим момент в анализа в подкрепа на това твърдение, че известна личност от ранга на Мадона, имаща милиони фенове и последователи, изчитана за истинска икона на поп-музиката, се включва в вълната от критика срещу компанията на PepsiCo и дори публикува своя снимка, в която държи кен на Coca-Cola. Още един сериозен аргумент за провала на кампанията е факта, че самата фирма незабавно прекратява излъчването на рекламния клип и отправя публично извинение. Според класацията на Engagement Labs от май 2017, Coca-Cola се изкачва на първа позиция по социално одобрение, измерено на база разговорите в социалните мрежи и метода от уста на уста. PepsiCo, която до момента се намира на седмо място, отпада от топ 10 и вече заема 11-та позиция заради спад в потребителските нагласи, както онлайн, така и офлайн, по думите на Ed Keller, главен изпълнителен директор на Engagement Labs. Въпреки негативните отзиви, 9 месеца на най-низките нива на възприемане на бранда от повече от 8 години, настъпили след излъчването на рекламата, PepsiCo умява да възстанови имиджа си и днес остава сред най-високо оценяваните брандове в производството на безалкохолни напитки. Това, което остава след случая, е ценен урок за начинаещия, а и опитния маркетолог, що се отнася до необходимостта да се подхожда дълновидно, най-вече с подобаваща доза автентичност във въвличането на социални клаузи в своята комуникационна стратегия. В ерата на дигиталните технологии, широкият достъп до информация и тежестта на социалните мрежи в оформянето на общественото мнение, подобна грешка би могла да бъде пагубна, що се отнася до един не до там затвърден и финансово обезпечен бранд. Появата на небрежност в подбора на лице на кампанията, липсата на правилен подход в концептуализирането и представянето на посланието и не на последно място
подценяването на аудиторията могат не само да нанесат вреди на рекламния бранд, но и пряко да подпомогнат неговите най-големи конкуренти, отблъсквайки потребителя и принуждавайки го да потърси друг начин да задоволи своите желания и потребности. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!